Здравейте, приятели! Днес е неделя и е време за неделна разходка, защото моя мъж в неделя почива и това наистина е любимия ден от седмицата ми. В днескашния влог ще ви покажа едно наистина забележително място, заредено с изключително много енергия, така наречения и известен Стоунхендж. Надявам се, че видеото ще се получи. Така че след малко ще бъдем там. Приготвяме се в момента за път. Намира се на около 1 час от града, в който живееме. Здравей, Влади! Разправя... Готова ли си вече? Да, почти да съм готова. Тръгваме, приятели, ще ви разкажем повече по пътя или може би на самото място. Влади, ти знаеш ли нещо за Стоунхендж? Знам, имам 1 час да пътуваме до там. Добре, тръгваме, приятели, ще продължим малко по-късно. Това е моя личен експресфот. И това е моето малко сладко бебене. Здравейте, приятели! Вече сме на това изключително забележително енергично място. Сега ще ви разходим. Вървим. Е, може би 2 мили ли казах води? Добре. Може да се хвани и автобус до там, но ние решихме да си направим разходка. Най-вероятно ще го хванем наобратно. Единственото нещо, което не ми е много приятно, е силния вятър, но пък се радваме на хубаво време. Усещате ли някаква по-силна енергия? Да, миризма. Може би на крава, да, така е. Все още не знам тези камъни как са се озовали тук. Има твърдение, че извънземните са допринесли за това нещо. Влади, ти вярваш ли в извънземните? Да. И аз вярвам. А иначе по дебелите книги пише, че учелниците са ги докарали, но малко спорно. Току-що разбрах, че Моника харесва извънземни. И какви били, мамо, извънземните? По-яки от зомбита! По-яки от зомбита? Добре. Честно казано, не искам да се сблъсквам с тях наистина. Тук виж ме отвлекат и Влади, какво ще прави без мен? Купон! Тук вятъра вече отихна и времето вече повече от прекрасно. Видя ли, ние не се заехме на нашия домашен любимец? Много жалко, че не заехме отново с нас.
и е препоръчително да не си водите домашния любимец с вас, за което наистина много съжалявам, защото можеше и той да си направи една голяма разходка. Мисля, че стигнахме, приятели. Сега ще видим какво има тук. Името Стоунхендж означава буквално висящи камъни и е било записано за първи път през 12 век. Стоунхендж заедно с египетските пирамиди е най-известния създаден от хората обект от 3-то хилядолетие преди Христос. Характерният облик на монумента неминуемо предизвиква голям интерес. Цели 5000 години Стоунхендж се извива насред една огромна тревиста равнина край град Еймсбъри в Южна Англия. Каквато и да е истината за построяването на Стоунхендж, конструкцията със сигурност е била важна, тъй като е отнела изключително дълго време и много усилия. Според археолозите и историците, началото е поставено преди близо 5000 години, а изграждането е продължило почти 15 века. Неотдавнашно изследване показва, че Стоунхендж е бил използван в продължение на повече от 500 години като гробище. Първите гробове са открити в изкопа около паметниците. Сега вече е ясно, че погребенията са основен компонент на Стоунхендж във всичките му основни етапи. Изследователите твърдят още, че около 240 души са били погребани там, като всички били кремирани. Традиционният фестивал на лятното слънцестоене около 5000 годишния каменен кръг привлича много почитатели от различни култури и етноси. Често хората поставят ръцете си върху древните камъни, защото вярват, че имат силна енергия. Отбелязването на лятното слънцестоене по изключение е единствения ден в годината, когато на посетителите им е позволено да се доближат в непосредствена близост до каменния феномен. Обикновено туристите се движат по специални пътеки около каменния кръг, а влизането в него и докосването на камъните е строго забранено. В нашия случай, приятели, се получи точно така, че всичко около камъните наистина беше заградено и не можахме да се докоснем до тях. Моня, сигурно много се радваш, мамо, че ще се возиш на автобус, нали? Лате или капучино? Лате, плиз. Мони, какво си избра, мамо? Моничка? Хамбургер? Благодаря. А сега е време за кратка почивка и време да решим къде ще ходим. Отправяме се към следващата дестинация. Все още тя е Влади Пасик, тайна за нея. Ще видим къде ще ни закара сега. Сега ще посетим едно друго градче. Вижте колко старинно изглежда. Срещу нас точно има замък. Ще проверим дали е отворен. Това, приятели, в неделя след 4 имам чувството, че всеки се е скрил някъде. Ето, вижте. Така ли? Да. Влади за пореден път ми спаси живота. На кого ще се обадиш? Чакай да ти помогна. Влади отново се скри от нас.
проверява колко съм разсеяна явно. Вижте каква красота има пред мен. Наистина много е красиво. Сега ще ви покажа една красива катедрала. Вижте какво спокойствие, приятели. Птичките си пеят, хората са на разходка. Жирафче, какво видя там? На което избереш? Чудващо има заведения, които работят. Наистина похвално, защото в повечето случаи нищо не работи след 4. На каква игра играете, мамо? Майнкрафт. I've got a diamond sword. Да. Let's fight with our swords. Имам един въпрос към вас. Вашите мъже също ли не обичат да се снимат? Вижте го моя колко е забавен. Направо чудо. Може би сега като изпие по една бира ще стане по-прекъслив. Надявам се. Искам да вметна, че Моника ни пие бира, а сок и ябълка. Все пак съм длъжна да го отбележа. Надявам се, че видеото е било интересно за вас. Ако е така, може да ме подкрепите с палец нагоре. А с вас ще се видим в следващото видео. До скоро!